късния следобед тази кола се озова в двора на баба Юлка от Скомля. Кажете ми как спокойно да живея сега. Как ще легна нощес, като въобще няма да мога да спя. Въпреки че превозното средство е с монтанска регистрация, шофьорът се оказва румънски гражданин на не повече от 25 години. Твърди, че карал с 50 км в час. Не видях, че има някакво ограничение. Не знаех и за този завой. Съжаляваш ли за това? Не искам да си говорим повече. Според полицията обаче скоростта е била два пъти по-висока. Но това не е единствената катастрофа днес. Преди няколко часа друга кола е връхлетяла тук, в тази порта. То е уплаха и по... Да кажем, това ще се направи. Ами то е стрес. Това в разстояние на 12 дни два пъти. Колата от тук няма да мръдне, докато не искам им пари да докарат хора да ми направят това нещо. Заради честите инциденти хората отново настояват за спешни мерки, а местната власт ги обеща. Започваме допълнителни маркировки, допълнителни знаци, допълнителни табели. Някакви срокове хората искат да чуят? Сроковете според мен са всеки момент. Според местната власт срокът зависел от пътното управление във Видин. Жителите на Скомля дават обаче 10 дни да се изпълнят обещанията, иначе минават в гражданско неподчинение. Хората планират да занесат всички огради и мантинели, разрушени от тировете на главния път, и да спрат движението с жива верига.